Тук има нещо. Нека. Явно, да. Бъкингамския. Това е Бъкингамския дворец ли е? 15-та година. Лондон. Недалеч от Виктория. Това е Бъкингамския дворец, така ли? Къде искаш? Да, бе, да, бе. Да, как се снима сега? Тук? Точка и той е. Окей. Окей. Два пъти. Thanks. Тук се минава Бъкингамски. Това дворец тук ли спи семейството? По принцип мисля, че не спи тук, но... Тук се срещат ли какво? Да, да. С делегации, с такова, така ли? Едно интересно видео. Не, оттам ще минем така. А може ли и оттам, май? Тук на фона на Пирската маса. Искаш да кажа. Добре. Окей, пак по същия начин, нали? Да, синята точка. Окей. Различни неща да са. Четири сте. Да минем оттатъка ли? Ела да минем оттатъка. Оттатъка може ли? Ето минават с хората, ще минаваш. Къде? Те са се отделили да минават коли, примерно, на такова. Ама иначе се минават. Оказва се, че те са германци. Знаеш ли го това нещо? Тия кралското семейство са германци. Германско потекло имат. Червено. Няма, то не работи това, за? Те не работят. Много ясно, тук всичко е затворено. Нали затова са закрили. Такова. Сладичко. Сливченци. Тук, ако снимаш на нас. И където кажеш, бе? Кажеш, давайте. Снимат се хората, давай. Аз се правя видеото, заради го само. Готов е. Те ли? Да. Тя избяга пък точката, бе. Аха, от тази страна. Готов се. 4-5 снимки направих. Някаква делегация има нещо, а? Някаква делегация ли има днес? Явно. На 3 март днеска представа скоро. Днеска е освобождението на България от Турско. Да. Българския национален празник ли? Национален празник ли? Да. Вие къде си скензал котчето? Не са му сложили турбичка. А ти чупат вратата. Ще да чупят. Кразат бакър. Ремонтират. Това е златно горе, нали знаеш? Това е злато. Поне казват, че е злато. Бъкингамския дворец на 3 март 13-та година.
maybe, 2 years of bonuses of it. Виж малка къде се снима между двамата. Сигурно такова ли? Така в горичката, може това е... Кой парк беше тук? Отсреща мисля, че като пресечем този парк беше... Сега ще го видим. Бил съм тук. Едно хубаво видео стана. Много хубаво видео. Много хубав ден. Слънчев. В Бъкингамския дворец. Бъкингамския дворец е това? Да, това е Бъкингамския дворец, трябва да. Пъпа и мозъка на света. Контрола върху целия свят. Американче насранче само е тъпия полицай, който изпълнява поръчките на Лондон Сити. Как се казва този парк? Роял. Роял парк, да. Роял, да. Къде долу пише. Роял парк. Да. The Green Park, ама виж тук. Долу. Роял Паркс. Но иначе зеления парк, да. Green парк. Окей. Това е един от кралските паркове. Да, Роял парк са, да, точно така. Един от роялските. От това. 7 минути е, браво. Окей. Стига толкова. Бъкингам Палас Гарден. Къде го идете? Бъкингамската Палас Гарден, да. градина. Точно така. Хайд парк е тук горе. Виждаш ли го? Хайд парк. Искаш да отидем до Хайд парк набързо? Ходи ли са? Той не е много далеч от тук. В тая посока е. От тая. Искаш ли? Там ще кажа. Само да го видим. Той е много огромен. То там трябва един ден да се разходиш. Тогава не искам. Само да го видим. Не, само ще го видим и толкова. Да имаш представа, че си ходил. Но да тръгнем да се разхождаме, искам много време. За посока. Да. Ами нали го видя на картата?